там, бе. Петър е бил с Исус, защото Павел не е бил с Исус. Павел беше хванат, въобще нямаше общо с Исус. Исус го хвана по времето, след като възкръсна и го фана по пътя, даже той го гонеше, каза, що ме гониш, ще те фана. Така, какво се случи? Каза, дай да отидем до брат ни Петър, дето беше с Исуса, Яков в стълба. Яков беше с Исус, да знаеш, с Исус ходеше. Дай да го питаме него, какво да направим сега, че по благодат ли ще служи, по закон ли ще служи? И хората се панаха за главата. И дайте да отидем. И какво направиха? Така. Но рекоха те, някои от повярвалите между фарисейската секта, фарисейци са повярвали, станаха така, казаха, нужно е да се обрязват езичници и да им се зарича да пазят закона. Просто трябва да се пази това. Тогава апостолите и презвитерите се събраха да разискват по този въпрос и след много разпитване, това, което ви разказах е от първи стих надолу, но това. И след много разпитване Петър стана, те им каза, братя, вие знаете, че в първите дни Бог избра между вас мене, защото езичниците чрез моята уста да чуят Евангелието, евангелското учение и да повярват. И сърцевидецът Бог, той сега дава свидетелство какво се случи, да не отиде там, дето Бог го среща и му каза, заколи аз така, нали, във видение. Аз не мога да ям така, аз, който съм изчистил, не го смятай за нечисто и го прати при Корнили. Сега, няма да влезе в тази случка, но чуйте, той точно за това говори. И оттам тръгнаха езичниците. И каза, и сърцевидецът Бог им засвидетелствува, като даде и на тях Святия Дух, както и на нас. И не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти сърцата им чрез закон. Чрез вяра. Сега проче, защо изпитвате Бога и налагате на шията на учениците хомот, който нито бащите ни, нито ние може да носим? После ще отидем на това. Що се опитваш, че и се правиш на... що слагаш хомот ти на хората, примерно? Що слагаш хомот на хората, бе? Какво ги караш да вършат, бе? Нито нашите бащи са могли и са видели къде са отишли, нито ние тук сме тичали и видехме, че не става нищо от нас. Що слагаш хомот на тия хора? Що ги караш да вършат неща, които и ние въобще не можем? Но ние вярваме, защото видяхме как Бог им даде Святия Дух, както и на нас, чрез закон, не чрез вяра. Дай надолу да видим. Но вярваме, че ние ще се спасим чрез благодата на Господа Исуса, също както и те. Дай! Така. Тогава, но вярваме, че ние ще се спасим чрез благодата на Господа, също както и ние. Два различни превода, но е също. Благодата на Бога. Включва това. Така. И след като свършиха те, тогава цялото множество млъкна. Всички млъкнаха. Къде ще отидат? Така. И слушаше Варнава и Павла да разказват какви знамения и чудеса Бог беше извършил чрез тях между езичните. И след като свършиха те да говорят, Яков стана да потвърди Петър неща, защото са приятели. Приятели, трябва да го защитим. И казва,